Сиди, къхти, сяка се е насъдила на полк. Алпийско някакво щастливо теленци на котлетки. Ама, дрипла. Ама той баща избрадът са бръсни. Яде печен крумица с хляб. Тя полюбес. На холера, ако я срещнеш, просто да си първиш паса, 3 дни да бягаш. Аз отивам малко в клуба да попея в хора. Аз отивам малко тук в сдружението, малко да потанцувам. Ма какво беше той чудо, бе? Какво беше той нещо в този град с мода, бе? Ма то, де има българска кокона, само пей танцува! Как си иди, като гледам, значи как страда, ма как слабе, как взеха да му светят ушици, той чума момчето, изгонията с кошуна, бре! А ти специалисти, индийци, богаташи, бизнесмени, вика да се настани за са омъжи, затова и пращат и бармени. Отиваш и почваш да я хвалиш. И като се спретнах, как си ике, още на същата минута. Като излязах нещо, имаше клуб, сдружение, асоциация, всички ги обиколих. Ама тя нашата наука, ама тя интелигентна, ама тя оправна, ама тя полиглот. Красотата и екзотика. Защо се притесняваш? Малошечко ли те тук във Виена? Стой си още и зимата. Сике обиколих града на кръс и я венчахме за едно момче от ъбибето. Наше момче, идва на майка и на баща с 3000 заплата. Окачихме му и на върта усетно, да му лекна на наш тройко и най-вече и на мен.